Значи е тук. Не. Тук. Хора. Пъщо правилно не е там дупки. Тя още не е готова, но казах ви. И това така място е перфектно за PvP, но някой да се заклещи лавата, таман да го гори или нещо такова. Като както виждате, навсякъде сме сложили такова. Малко зомби има явно някъде. Тук ви казваме да слезете тук долу, да ви кажа ето защо. Слизаме един Ender Chest, който иска да се вземе нови айтъм. Тук се намира Ender Chest, тук се намира малка дупка, която няма излизане. Това тук е малката PvP дупка. Малко ми прилича на пищов. Да ви кажа защо, защото ако погледна там горе и гледам надолу, ще е нещо като пищов. Да, нещо като пищов ще е. Тук има доста капани да ви кажа на едно място. Вижте. Значи, LARP FPS. Това е LARP FPS, който ни лаги. Каза, FPS. То. LARP FPS. Това е LARP FPS. Това е малко лагово място. Да ви кажа защо ви лаги. Заради огъня. Само той лагва тук малко. Тествал съм го с един приятел на тъй. Така. Тук си имаме няколко капана. Но те се разхождат. Така. Те се разхождате и разхождате. Хелп, ще умра. Така. Да ви кажа, че наскоро ще правим такова с капан с чест, обаче близо до спална, защото се прави само с пясък. Познавам само чест пясък, де. Така те също. Почти навсякъде има такива капани. Така. Това тук е част от джампа, нарочно сме го направили тъй, да е трудно, но тук има много готина награда. Това е нещо като за ивент. Извинете. Това е Protection е готин. Меча също и е 10 атак damage. Имате 16 ябълки, много злато, много химанки, много емералди. Също имате таквос. Аз малко те ще направя. Бум. Нещо стана. Ама... Две... Така. Упс. Много човек. Така. Това е всичко. Имате и помощни за XP. Ти беше. Не знам била аз. И така имате такова с джамчи. Много лесно можете да го минете все пак. Може би някой вас прода. Така, сега ви покажем мега якия. Не е много як, но така се минавате. Обаче задължително, ако не иска никой да ви пипне, ставате тук, хвърляте нещо. Така. Какво трябва да хвърля? Това занимавате на броя. What the fuck? Значи само ви можете, трябва да се състоите и те да оглеждате. Те с F5, докато някой не дойде. Лекичко, те се отдръпвате и то трябваше да... What? Бъгнали съм го? Не, какво да правим? Така. Тук пишем внимавай, сега ще ви кажем защо. Трябва леко
малко да го внимавайте. Може да има капанчи. Ето го и капана. Умрях. Ако напиша баг, ще отида там, къде съм умрял. И там пак съм умрял. Ето вижте. Баг. Всеки ще има правото на баг. И това е капана. Сега обаче отиваме на WarFPS. И си ги вземаме. Това е един от капаните. Вече. Той е... Мисля за тези два епизода, в които станаха. Ще ги разделя на 10 минути. Един. А другия е някъде около 7. Аре, не мога да излеза. Абе, ко съм бъче? Дай да летела, е. Нещо съм бъвнал спейса. Трябва явно съм виждата. Но отнива телефон. Нещо ми пратиха SMS. Отиваме на купон. Тук лагна. Тук лагна да ви кажа наистина. На това място. Както видяхте на това място... Стошил? О, добре, на това място вече знаете, че е на стошемото. Аз ще сложа... Влеза в плегита. Къде? Аха. Бум, шака, мака, така, бум, шака, мака, така. Но аз не искам да умирам, така че искам да сложа ето и, което не тежи явно. Внимавай. Сега той можете те да го правите, но те. И те тук те са бъгите, обаче трудно става. Но трудно става да ви кажа аз. Ето, бъгвах са малко, но те бягате и готово. Те са бъгва, вижте, бу и ви такова. Вижте, тук те можете да излезете дали да скачате, заради това. Може да излезете. Но не знам, чайте искам само проверям. Чакайте сега. Трябва да гледаме известно време, за да дойде от тук. Ако ще дойде, не е ракета. Добре, значи имаме проблем тук. Ето го и него. Хора, това е проблема. Сега ще го правим и ще имате мега много готино нещо. Купчето ми. Пак. Вземаме това пък. Бум, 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 бум. Сега не трябва. Рекстон, ектон. Бум, чика, бум, бум. Аляка, ляка, ляка, бум, ба, ба, ба. Чика, бум, бум, ба, ба. И сега, хора, екстремното преживяване. Ставате тук известно време. Известно време. Докато не стигне ето и нещо до тук и се отличавате и пак се продължава няколко секунди обаче. Направя го за малко секунди и да дойдат да ви убият. Малко тъпи сигурно, но какво се прави? Аз това го измислих сам. Никой не ми помогна. Един мой приятел ми каза, че е било тъпо. Аз съм леко загласен, ама леко. Да, вярно, тук ти си имате прозорче. Аз забравих да кажа. Бъгвате? Yes. Малко съм хребав. Малко болен. Свършихме училище, това е добре. Може да вече да снимам постоянно вече, защото не снимам, защото имах много домашни и затова. Вече няма училище. Абе, летива. Така, тук те имаш джъмп за завършване тук, но я да се е потушил. Защото намерихме, че